Честно казано се притеснявам малко. И утре имам да направя много неща. Какво правиш, бе? Търсиш ямбули? Машала! Много реф изревах. Много! Тя почне да накълне. Да. Супер, гледай. Всеки заклет фен знае къде сме. Как се кърми дете в Турция? Дами и господа, I present you Джансу. Така е. Има ли смисъл да завършвам този влог? О, май гад, да го маже, той е трак. Добро утро. Те. Точно 5. Аз не мога да повярвам. И... Не започваме, не. Всичко е наред. Айде, джипката. Сати с нощи натвари багажа, зареди колата. Да тръгваме! Вече колата е паркирана. Отиваме към терминала. Чакаме вече да отворят, да се чекираме багажа. Между другото имам страшно много багаж. Исках да ви покажа как го събирам, но ще ви покажа как го събирам наобратно. Хайде, покажи ги. Арестувани зад граница. Епизод Just Bulgarian Things Diary. Забравяй какво трябваш да кажеш ли? Притесних се. Искам да ви кажа, че станахме за резил, както винаги. Дойде една жена и каза, направо е така. Аре сега да изтриш записчето, а? И така, сега мислим да хапнем и да пинем нещо преди да полета. Да, мислим първо имаме работа. Да. Айди към снимачната площадка. Ето ги, самолетчета ни пристига. Това ли е Turkish Airlines? Ето, че минахме. Най-накрая минахме през гейта. През гейта. И отиваме вече към самолета, като цяло аз доста се притеснявах, защото бях сгрешила, разбира се. Just едната буква от фамилията на Галин. Ама май на никой не му направи даже впечатление, така че... Да, и аз така си мисля. Let's go! Да. Мъгълската класа. Така ли? Какво правиш, бе? Търсиш ямбули? И Галко ми прави сандвич. А това е за Галко. Батерия, човек и на подцаката с пауърбанката, така че тиктоците и всички влогове ще са от навръщане, защото имам 5% и все пак трябва да се свържим с хората от клиниката. Да. Опа, ето ни е количката. Буквално до изхода на самолетите. Много як полет, много хубав полет беше. Сега да много се намерим с човека, между другото беше много кратък полет, така че 50 минути, да. Айде. Тук има някакъв ескалатор, майна за мързеливи хора, дед буквално просто ги мързел да ходят по алейката. И може да се качиш на ескалатора и той да ходи вместо теб. Колко готино. Сега самолети да намерим човека и багажа си.
Уау, уау! И така. После ще правим готини транзишни. Чок-чокюр. Günaydın. Машала. Аферим, бундак, чордък, йоксой. Стига. С последния си 1% искам да ви кажа мерхаба. И гюрлен. Да, вече се намираме в клиниката, нямах малко батерия, обаче в крайна сметка успяхме да разрешим този проблем. И тея в момента се забавлява. Ще ви разкажем през какво минахме обратно в хотела, като се приберем, че сега имаме малко работа, само да кажа, че се е топло. Сега започваме с днеска първия ден, преди след. Трябва да направим снимки, трябва да направим и рентгенова снимка на зъбите ми, така че трябва да започваме. Хайде! Бекстейджа. Идем на че стара с модела за... Какво направиха, бе? Какво стана? Почистиха ми зъбите. Я се усмихни. Те никога не са били толкова чисти. Да, добре. И после на втората част. Да, добре. Трако включване. Значи винаги съм знаела, че в Турция хората са страшно организирани, много работят, много са точни. Обаче, хора, пристигаме на летището, чакаме човек. Батерията ми падна в самолета. Всъщност точно на изхода на самолета и не можахме нито да заснемем нещо, кой знае какво. Надявах се просто да начакат, тъй като излизахме доста време от... така, рожките, хубаво удари за душички. Добре, спри да ме прекъсваме, бе. И така, отиваме на една къса хотелска разходка. Искам само да кажа, че вече имам и топ локация. Топ локация за снимки. Втори опит в 5-звезден хотел просто би било трагично да се издумкаме по чехли и по пижама. Така, виждате онова светващото нещо там отзад? Виждате ли го това? Ще обърда просто да покажа колко съм подпухнала. Това е защото днес последно си включих лаптопа на летището. След това обикаляхме и ходихме в клиниката, размятаха се навсякъде едни турбини, багажи и се прибираме, слизаме долу в фоайето и аз трябва да започвам да работя. Отварям лаптопа, той не свети. Натискам копчета, тъчпада ни се натиска. При което се качваме горе и си казвам малко странно да няма батерия, защото с нощи го зареждах толкова много. Включваме го в контакта, лаптоп няма, той не свети. Аз просто започнах истерии, Ивани. Буквално истерия. Не мисля, че чак до такава истерия се бях докарвала някога. Тъчпада беше така хлътнал навътре и Галин просто го взе. И аз още продължавам да рива, да се тръжкам. И само чувам. Чукна 2 пъти, помоли се. Лаптопът работи. Лаптопът работи. Трети опит. Вече сработеш лаптоп. Без малко би с асансьор. What the fuck? Сякаш днеска бях малко демотивирана, не знам защо. Аз имам едно мое лично притеснение да замина с мъж в чужбина. И всъщност днес превъзмогнах
един от най-големите ми страхове, който беше едно внушение, което една гледачка ми даде, когато бях на 16-17 години. Може би към 2019-2020 и в продължение на 3-4 години аз не смеех никъде да отидем на почивка, нищо да не направим, но това е работен ангажимент, който смея да кажа, че е перфектен за моето портфолио, така че мечка страх, мен не страх. Добро утро, ден 2, успахме се. Аз не съм я обикаляла, обаче Галин ми каза, че няма много като българските неща. Има такива. Колкото и да знаете това. Те са супер. Изглеждат много вкусни. Така ще ги пиля. Какво е това? Казах ти. И така, Бебко, да кажеш нещо? Какво да кажа, той ютуба да не е мой. Слагат ми опойката и след малко започваме с изпиляването на зъбите. Бебето е днеска малко изпада в нервна криза и много не мога да се въртя около майка и защото изпада в още по-голяма нервна криза и същевременно не можем да правим и добри кадри. Нищо не помага, разбирате ли? Ето хората детски пуснаха играчки, балончета и правят, зайчета, какво ли не, само и само детето се чувства добре и да е спокойна. Отиваме на закуска, защото 10:30 трябва да сме готови. Идват да ни вземат. Гюнайда. Трябва да си изберем да ядем, пък аз не мога да ям каквото и да е неща, заради зъбите, защото ще падна. на салама. Розово. В интерес на истината, тук май нямат хубави места, защото като влезнахме в магазина, всичкото изглежда толкова отцветено, се едно някакви фулмастери. Да, наистина. Искам само да видите колко много хлябове има. И спрете да се оплаквате от България, защото в България по-хубаво няма. Най-евтино е, най-вкусно е и 5-звездните хотели не са 5-звездни. Да. Сега, докато се гримирам, искам да разкажа малко по-подробно за процедурата вчера. В момента зъбите ми са изпилени, само че трябва да се оправям, защото 10:30 ще ме чакат долу. Може би някъде около 4 часа отне цялата процедура. Дори да не са много изпилени, в крайна сметка те нямат вече имайл, нямат изкурени са си. Значи ми сложиха отливка на моите естествени зъби, или доколкото бяха естествени. Така трябва да поседят 3-4 дни, докато станат готови фасетите. И днеска отиваме в клиниката, за да... Какво ще правим днеска? Не знам. Тъй като тук нямам зъб, тук трябва да се направи имплант. Днеска мисля, че точно това ще правим. Аз съм ви споделяла, предните им 4 зъба бяха в пломби целите и може би имаха нещо от сорта на бондинг. Обаче толкова нифелно бяха направени. И когато ги изпилиха, отдолу зейнаха, направо зейнаха и ни изгнили пломби. Като на всеки нормален човек не са ми са дали много пари, особено пък за зъби. От 2021, откакто взех да си оправям зъбите, ако тогава бях инвестирала в нещо скъпо, нямаше да стигнем до тук. И когато ми предложиха предложението за Турция, рекламна кампания на Руя Дент. И от самото начало бях доста резервирана, като разбрах, нали, за какво става дума и първо бях, не. Зъбите няма да си ги правя. Не бях много сигурна, защото в крайна сметка си викаха, аз имам толкова хубави зъби, какво да ги оправям. Но все пак благоволих да си направя една консултация, нали, по Zoom, мисля, че беше с доктора, с преводачката. Има осигурени преводачи, не само една. И зъбите ми далеч вече не са това, което бяха преди.
Секунда. Мисля, че вече се разбрала, че имаш топ мъж, но не знам, така ще ти се налага. Чакай сега, разказвам. В крайна сметка си казаха ми, добре, погледнах малко нещата в перспектива и осъзнах, че ако не го направя сега и не се възползвам от този шанс сега, аз така или иначе след 5 години ще ми се наложи да слагам. Искахте така или иначе не са моите зъби, дай поне да отида, да ми направят ини фасети и да забравя. Просто наистина през следващите 10 години да забравя. Днескашния ми престой в клиниката беше бърз. Погледнаха ми само талза, дет го няма. И ми изписаха антибиотици, които трябва да започна да пия. Това е супата от... Какво беше? От турска леща? От червена леща и орица. Да, и този хляб ни го носят към супата. Сега седнахме тук с преводачката до кафенци, магазинчи. Точно до хотела. Взехме Галин дюнери. Ние хапнахме супичка. Изкъртих си половината зъби. Хайде да не се лъжим. Не сме дошли тук да тренираме. Сега ще го снимам и освен да си тръгвам. Аз си свърших моята работа. Искам да ви покажа колко сме тъпи. Купихме си това нещо. И викам, супер прясно лице да си имаме. А то кой да прочете, че пише Айран. Отиваме тук от среща на тая верандичка, която е всъщност... Това е вътрешността на хотела. Може да видите как отгоре е затворено. И ще направим February Transition. Ето тук, както и едно клипче Sexy Lady съм си го кръстила за TikTok. Сега закри телефона с камерата. Не толкова мъгълски ден. Дами и господа, I present you Джансу. Отиваме долу в лоето да снимаме. Топ. Малко ще кринжнат. Имам, тук съм си взела и лампата, която, ако се чуете как работи, с пауърбанка, която обаче не ми заради телефона в самолета, няма да коментираме, но 90% за добрата обработка трябва добре да снимете кадри. Галко не е още толкова голям професионалист и малко понякога се затруднява и правим едно и също нещо 20 пъти, но пък без него няма как въобще да успея. Колкото и талант да имам. Става. Ето го. Гол майстор. Въпреки всичко, никой от вас не може да разбере колко мъки полагаме ние за тия транзишъни, така че надявам се наистина да им се кефите и да им се радвате, защото на нас ни костват много усилия всеки път. И нерви. Добро утро. Добро утро. Чижите има столче. Има супа. Има супа, зеленчукова или крем, мисля. Яйчеца, чери доматки, наденички. Между другото, вчера излезнах сама за малко, седнах в парка и един мъж, като ме видя, че съм сама 3-4 пъти мина през мене и буквално се оглеждаше кога няма да има хора. О, мага, бе! Така, сега. Внимай! Не идваме тук. Шкусум! Да хапнем малко стара. Хайде. Let's go! Добре де, аз се сетих да снимам супата доста по-късно, но пък това е виж какъв готин хляб. Thank you. Хапнахме от тая готина закусвалня, беше чок гюзелаж, много вкусно. В същото време доста ефтино, защото примерно вчера в хотела ни взеха за една вода 190 лири. А пък в момента тук се нахранихме за общо 350 лири. Какво забрави, Дарка? Дарка ли? Стъчва къде? В мен. Добре, хубаво. Галко забрави раничката. Галко ли забрави раничката, тати? Тук просеци са страшно нагли хора. Дадохме на един просяк лири,
Дойде още една жена и започна да ми обясня как тя имала дете на 1 година, мъжа и войник, не могла да си нахрани детето и ние изкарахме пюре и дадохме пюре и тя ви каза, не, това забранено, той яде само аптамил. Дава ми 20 лири и тя, не, 50. И ние казахме, че няма да й дадем и тя почна да накълне. Да, буквално почна да накълне. Аз си скръстих пръстите, не мога да ме фанат клетвите. Стражи на бедни. Оле, вижте ги, уния се подпалиха. Вижте ги. Го правите, бе, тати? Това, което ще правим сега е да слизаме да презаснимаме February Transition. Първите кадри въобще просто са толкова не свързани с целия клип. Така че пък за вторите кадри доста се помъчихме, така че по-добре да сменим първите. Пак е на вашата маса. Гюнайдън, на шпоне. Това е достатъчно светло, къде може да го заснимем. Това трябва да вървя така и да имам някъде, може би някой от тия диванчета ще бъде окей. От тия, за да може като се обърне кадъра да седна. Сложиха ми опойка и това, което ще направят в момента е да ми сцепят венеца, да ми изкарат зъба, който уж беше изваден целия в България. И след това ще ми поставят имплант на мястото на дупката. Аз задължително всичко, което снимаме, трябва да го снимаме и с бекстейдж. Защото аз после на хората така ще им обяснявам то. За да им обяснявам как се обработва, аз първо трябва да им показвам как се снима. Да. Защото то... Всъщност, знаете ли, че 90% от обработката са добрите кадри? Така е, да. Другите 10% са дари. Галко още се учи. Галко много е задобряла. Всички транзишени, които виждате, са благодарение на Галко. В смисъл, не си мислете, че той сам знае откъде да снима и как да застане. Аз винаги първо отивам на място и веднага знам кое как трябва да се случат нещата. И му казвам, сега искам от тук така, заставаш, отиваш натам, ели си какво правиш. И почваме да повтаряме около 20 пъти, докато той просто успее. Oh yes, come on, baby! Thank you! Wow! $1 million! Кой има нови зъби? Още малко ми е разбита устата от двойката, но... И вие виждате това, което и аз. Фейсапа ми е в устата. Брахме такъв нюанс, който е бял, в същото време стои супер естествено и... Топ, просто е топ. Не знам. Супер. Благодарим на всички, на целия екип. Най-вече на Бог, че да изпрати тук и всичко беше наред. Виж майка ти, какво яко гадже. И така. Сега познайте къде отиваме при Хюре. Ето я, нашата любима преводачка. Кака файн. Така, вече сме на площада, близо сме до Топкапа. Сега трябва да повървим малко, да, не може с колата директно да се отиде. Ще седнем на кафенце, да нахапнем, да пием едно кафе и продължаваме нашата разходка. Къде си, бе? Както може да видите. Тя много ни заинтересува. Искам да си за Топкапа. Я обърнем. Това какво? Това е
Това е нещо като известяване, че... Покана, да, вика Гета се молят. Вече сме пред топка пъха. Сега преминаваме през градинката на Хюрем, човек. Тук по този път е вървяла султанката на султанките. Вау, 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 вау. Хората вече съм го чакала. Вече сме до Харема. Между другото набрулиха още 500 лири. Ето ги. Любимките горе. Дай да края до Харема. А това е на Валиде Султан. Всъщност това, доколкото знам, май си едната стая на Хюрем. Всеки заклетвен знае къде сме. Да се заболим. Нямам идея защо. Маша. Чикис. За жалост не можахме да видим на Хюрем нещата, защото тя не е живяла тук в реалния живот. Нищо. Видяхме това беше толкова яко. Ето. Жалко, че моите хора не можаха да влезнат, ама другия път. Как се кърми дете в Турция? Сега ще се приберем в хотела. Дай да покажа. Вау! Истанбулската баба! Много се обичат. Този дълъг ден да свърши. Въобще не изглежда така, както... е украсена, бе. Не, бе. Въобще не съществуват голяма част от стаите, които виждаш в Харема. Не знам, ние ли не отидохме на правилното място? Хюрем не е живяла в двореца. Това е много голяма историческа неточност във филма. Това е неточност вече. Да. В смисъл. Но иначе пък стаята на Валиде си е точно такава, каквато си е. Да. И така, хора, това беше от нас за сега. трябва да стягаме багаж ние, защото утре се прибираме в Пловдив! За какво му оцели, бе? Така, вече си тръгваме от хотелчето, ни си изядох на чуса. Представихме се на ниво, свършихме работата. Вече имат резултати, което за мен е супер! Повече явно съм си свършила работата добре. Много съм доволна аз от цялото обслужване. Благодаря ви за доверието, благодаря ви, че ми вярвате. В крайна сметка аз го пробвам първо на себе си, преди да го предлагам на вас. И занапред винаги ще е така. Всички продукти, които рекламирам, искам да сте повече от сигурни, че първо са изпробвани върху мен, както гримовете, които продължавам да си нося. Майти, да бе си! Бай-бай, Истанбул. Добър ден! Имаме авария. Господин Галин ми забрави зарядното в хотела.
А също така искам да ви кажа обаче, че то всичкото беше много хубаво, но си забравихме и раницата. Тази, която е ергономичната за бебето. Обадихме се в хотела и не излъгаха човек. Че няма такова нещо в стаята, да. Нито раница има, което окей, за зарядното да приемем, че сме го шутнали. Мижерница. Че сме го шутнали някъде, обаче цяла раница огромна няма. Да. Накрая си открихме гейта, между другото висим тук от 4 часа, полета ни е в 8:30. Беше много хубаво. Разбира се, че трябваше да го увековечим с един семейен скандал накрая. Ето го виновника. Моля ви се да ви покажа виновника. Не закри! Най-накрая вкъщи. Дейли влог. Вкъщи сме си вече.